На Велики четвъртък в МБАЛ Хигия бе открито ново реанимационно отделение. В най-тежкото отделение за всяка болница са внесени много топлина и уют, за да бъде престоят на пациентите по-лек, а за медицинските лица по-приятно. Освен това, отделението е оборудвано с нова, най-съвременна апаратура. Моята лична радост е свързана с плазмаферезата, апарат, който мисля, че в региона няма от своя род. Той е предназначен за много тежко септични болни, за пациенти с тежки автоимунни заболявания, при които трябва да се причисти плазмата, за да се изведат в по-добър клиничен стадий. Цялото останала апаратура сме снабдили от Европа с най-хубавите реанимационни легла, които предотвратяват декубиталните изменения при по-продължително залежаване, и сме създали, как да кажем, наистина условия за пациентите да могат да се възстановят и да се тръгнат бързо. Обстановката някак си създава условията да бъдеш по-добър, на по-високо ниво, по-адекватен, въпреки че нашите екипи са много професионални и без да имат добра обстановка и са го доказвали многократно. Реанимационното отделение на МБАЛ Хигия бе открито с водосвет за здраве. Отец Петко Еленкин благослови работещите в най-тежкия сектор. Православному българскому народу на супротивния даруя и твое сохраняя крестом твоим жителством. Пожелавам ви много светли празници, много светли дни в тази реанимация. Наистина да връщаме надеждата, защото реанимацията, знаете, е най-тежката специалност. МБАЛ Хигия е първото частно лечебно заведение в България. В него функционират 8 болнични отделения.